Изкола, опитай и стана се получи. Ами дай. Приключих нещата. Много съжалявам, наистина. Искрено съжалявам. Какво има съжаляващи човек? Аз съм си виновен. Не знам. Така както ги забърках нещата, не знам какво съм очаквал. Чувствам се много тъп. Цялата ситуация е толкова нелепа. Не съм излагал за нищо. Казах истината. Аз се чувствам толкова виновен. Не знам кога ще се видим въобще. Не означава, че няма да ти се издържа до стотинка за паричко и за баща ми. Всичко ще дам. Дани, пари. Няма да парите, човек. Не го мисли това. Надявам се при тебе да се получат нещата с Рая. Знаеш ли, в на моменти се замислям, че ти разбирам, защо реагираш така в ситуацията. Сигурно аз, ако бях на това място, ще да реагирам. Брато ви ръколта. Разбира се. Благодаря ви много. Вече много ми харесва тук. Обаче нали много скъпо? Защо е скъпо, миличка? Ти заслужаваш много повече, повярвай ми. Не е много комфортно. Знаеш, че в момента не разполагам с много пари. Навсякъде ще съм щастлива с теб. Лили бързо се цупи, но и бързо ми прощава. След нощ издънка реших да заведа на ресторант и да поглези малко. Защото много мои приятели така карат се, после пак се събират. Важното е, че сме заедно и се обичаме. Наистина много браво, това, че ме разбираш както. Безкрайно съм ти благодарен. За това за другите неща го остави на мен, искам да миши въобще. Здравей. Здравей, миличка. Здравей. Това е. Какво е това? Отвори да ще видиш. Пак някаква изненада си ми подготвил. Самолетни билети. До Париж. Боби. Боби, това ми е мечта от малка. Никога не съм ходила в Париж. Леле. Този път изненадата беше много приятна. Боби знае колко много искам да отида в Париж. Хиляди пъти сме си говорили за това и ето, че мечтата ми ще бъде осъществена. Да си знам. Няма да ти предлагам брак. Нафила такова, чули ме. Добре. Обаче ти разбираш ли, че в момента осъществяваш една от най-големите ми мечти да отида в Париж? Много става да миличка. Много здраве. Обичам слънце. И аз те обичам. Здравейте. Как? Защо си ти на работа, бе? Защото Марио ме помоли да го заместя за няколко дена. Марио го помоля, бе. Абе, какво правите тук, бе? Нищо не знам аз за това. Аз ще не знам тия неща. Аз също не знам. Значи бармените си правят каквото искат тук. Значи всичко трябва да минава през мен, нали ме разбираш? знам. Виж го, че Знам. всеки ден е на работа и спи. Другия път да знам. Когато се сменяте, другия път да знам. Не може един бармен да работи всеки ден. Накрая ще вземе да заспи на бара. Стела, какво беше това вчера? За кое говориш? За кое? За всичко това, което се случи. В галерията направо... Може ли така да ме изложиш? Добре, Цяла вечер съм говорила на приятеля ми, че не си такава, че не си повлекана. какво очакваш да направя, Сега ще си мисля, че съм и аз някаква от някъдето. Знаеш ли колко е трудно в това общество? Литнала кокошката в небесата. Маргото срещнала някакъв чичка с пари и вече се мисли, че е от хайлайф. Исках да ти помогна да не си тук повече. Исках и ти да направиш нещо с живота си. А, така ли?
А откъде сме тръгнали и двете? Да, тръгнала съм от тук и знам колко е трудно да стигна до там. Затова исках да ти помогна. Нито ти вече си танцорка, нито аз. Обаче това не значи, че трябва да позволиш на такива снобарчета да ти се правят на интересни. Едни пингвини с смокинги. Добре, опитах се да ти помогна, но аз повече не искам да се излагам с теб. А, така. Окей. Вау. Ако знаеш колко бутилки съм отворил в живота ми, сигурно едно 20 винарни. Над 1000 бутилки. Браво, браво. Тази вечер ще е супер. Само как се е издокарала и свещи, и музика, бе, всичко е 6. Така. И сега дърп. Дърпаш! Чакай. Да опитам аз, ако нещо... Не бе, тя нещо, корковата тапа ли, не знам какво. Да, сигурно е тапата, да. Добре, шматка, ти лут ли си? Правиш си някакви срещи пак с това момиче. Софи, не разбираш ли, че съм влюбен? Колко пъти, бе? Този живот. Ама тя ми е ученическа любов. Ученическа, така... така... На всеки един по един трябва да обяснявам, че като съм я видял, ми е изтръпнал и съм си изгубил ума по нея. И точно като в училище искам те да я бият. предпазя. Ако искаш другия път да намерим някъде по улиците. Софи, били сама, защото в гръб нападнаха. Хайде да бъдем честни. И да ми се облечи. Топло. Температура ли имаш? Какво? Твоята любов. Ай, макара. Плесна от Заша Мария. Здрасти. Какво правиш, бе? Ами нищо, малко задачките бяха в повече днеска, но така, приключих ги на време, както трябва. Абе, искахте, защото искам да говорим. Да, и аз искам За дамата, я изпи от нашото винце. Едно. Добре. И аз исках да говорим, защото не виждам малко логиката в своето отношение. Моето отношение остави. Просто трябва да спрем да се виждаме за момента. Искам да страня известно време от нея. Не, че се страхувам за себе си, страх ми е за нея. Добре, аз се надявах да ми кажеш ти, да ми дадеш някакво обяснение, но след като твоето обяснение е нулево... Не мога да ти кажа просто. Ами, добре, аз ще ти кажа тогава. Какво да ми Говорех кажеш? с Анатолий. С Анатолий? Да, и той ми разказа всичко. Имаш не учи да говориш с Анатолий. И какво ти е разказал? Каква работа имаш с жената на твоя братовчет, Русица? Той Анатолий ще го убия. Затова ли не искаш да се виждаме? Не. Причината ми е коренно различна, ама понеже ще отвори темата, ще ти кажа. Русица е нормалница. Значи той ми каза, че Ама той какво ти е казал? ти си я завлякал, ти той не е бил се там. интересуваш Може от да е нея. фанал, но той не е бил там. Ми... Тя постоянно майурка на работа, едно друго. Да, признавам си, съблазнима. Но тя ма съблазни. Пък аз съм мъж, в крайна сметка, не съм от желязо. Станалото, станало. Съжалявам много за постъпката си, но истинската причина, за която не искам да се виждаме, защото твой приятел ми изпрати биячи, те ме набиха. Какво? Да, от телефона ти, където беше пратил на снимка, къде са на лов, тия двамата хубавци, те ме подредиха така. И имаха огромния късмет, че ме нападнаха в гръб. И как така, бе? Това направо така. не мога да го повярвам. Гого не е такъв Защо ли човек. не съм чуден? Пък ти не мога да повярваш. Каква е тая мутринска история? И тая комплексащина пълна. Аз не съм очаквала такова нещо от Гого и това е една добра причина да се разделя с него, защото
Той човек не ме заслужава. Бях настроена много да ти се карам. Обаче съм много щастлива, че не ми се налага. Как се чувстваш? Удобно ли ти е? Да, супер е. Радвам се. Хайде да ми разкажеш нещо повече за теб. С какво се занимаваш? Учиш ли? Работиш ли? Уча. О, чудесно! Какво учиш? Психология. Психология? Да. Страхотно, браво. Да. Аз и затова си бях сигурен, че ще ми дадеш номера. В смисъл, то нямаше как да не ми го дадеш, защото аз си знам. Това си ми е... На мене, дет се казва... Чудесно. Чудесно. Извинявам само за секунда. Ма някой чакаме ли? Всъщност да, аз забравих да ти кажа само за секунда, ми извини, моля те. Само не гости. Дано да не са гости, защото трябва да си останем сами. Това е Камен, моят приятел. Това е Димитрина, неговата сестра. Приятно ми е. Никола. Димитрина. Камен, приятел ми. Никола. Тя Димитрина по принцип е малко по-притеснителна, обаче предполагам, че както си говори с мен така ведро и весело, ще я предразположиш също в компания много готин човек. Ще го познаеш малко повече. Да, тя Силвия доста ми е говорила за теб, похвалите, страшно шоу си направил в магазина. Чак шоу не беше. Не дей сега не дей да бъдеш скромен. Така беше, в смисъл, много забавен беше. Тъй, че ще си допаднете определено и всъщност затова реших да направя тази среща, за да ви запозная, защото просто прецених, че някакси изключително много бихте си подхождали. Може ли една чаша вода? Да, разбира се, няма никакъв проблем. Би ли дошла с мен до кухнята, само да ми помогнеш? Мерси, хайде. О, братле. Хареса ли ти сестра? Да се внимателен с нея, защото сега не е имал сериозно гадже, знаеш. Си я не взема да даде после. За теб единствено желание е важно в този ден да си до мен без никакво съмнение, че всичко е наред и по-добре. Аз знам къде нощта ще бъде много. Аз само да отида до тоалетната и сега се прещам. Добре. Иди събуй си тия гащи, изкъпи се още веднъж, измисли хубаво, изхвърля ги тия гащи, обувай нови.